Моя път в So Pharmacy започна преди почти 6 години, когато аз бях току-що завършила 5-ти курс. Нямах абсолютно никакъв опит, ама нулев опит. Никога не съм имала нищо общо с фармацията, но ето, че вече 9 години аз съм част от екипа на So Pharmacy Трета градска. Аз съм родена в Ливан. Защо избрах фармация? Може би защото тя е професия, която изисква сърце, грижа, общуване. Стартирах от съвсем друг сектор. Намерих своята компания и позицията ми в So Pharmacy е логичното продължение на моя път. Имам възможността да помагам на хората, да се грижа за тяхното здраве. Това ми дава смисъл. Да помагам и да виждам резултатите от работата си, за мен е най-голямата победа. Грижата, както я разбирам аз, е в това да улеснявам работата на своите колеги. Тази програма, която разработихме с колегите от So Pharma Trading, Приход поток, е в помощ на всичките ни 230 аптеки. Уча всеки ден от колеги над мен, от колеги, с които работя. Всеки ден се срещам с пациенти, които имат нужда от помощ, от съвет, подкрепа. Тъй като ние фармацевтите сме най-достъпният здравен специалист, най-достъпният им избор. За мен грижата е поредица от малки жестове, които правим всеки ден. Това, което ме докосна наскоро, беше среща с наша колежка, която вече не работи, доста възрастен фармацевт. Беше изплела терлици. Страхотен мил жест. Случи се така, че на една възрастна жена се наложи да се окаже първа помощ. За щастие историята приключи благополучно. Тя каза: "Вие тогава бяхте моя ангел-хранител." Дори в момента настръхвам, когато го казвам. Благодарение на усилията на моя екип, на нашето постоянство, успяхме да осигурим на пациента животоспасяващо лекарство. Тогава почувствах, че наистина моята работа може да промени нечий ден и живот. Харесвам това, което правя, живея за това, което правя, харесвам работата си и върша всичко от сърце и съм горда, че съм част от този екип. Просто ги обичам тези хора. Да се грижа за екипа си също е едно от най-важните неща за мен. Те да се чувстват добре, да се чувстват подкрепени, че има на кого да разчитат. Екипната работа за мен е сърцето на всяко едно работно място. Хората са двигателя на тази компания. С тяхното чувство и тяхната отдаденост през всички тези 10 години по пътя, по който вървим.